Привет на всички, Ирина е. Това е вторият ни ден във Ванкувър. При нас е рано сутринта. Всички сме се наспали, децата станаха в 6 часа. Първо Ралия и събуди Марея. А аз още в 4:30. Определено днес ще проуча за натурални магазини, органични, където да отида да видя за някакви прахчета и капки, които мога да си слагам в чайовете и в питиетата, за да мога да релаксирам тялото. Първо не мога да заспа, второ много бързо ставам. Спала съм между 4, спа между 4 и 6 часа, което ми се струва малко невъзможно. Буквално се насилвам да спа. Другото, каквото искам да ви споделя, сутринта, още не съм се стресала, беше лудница. Първо пловеца трябваше да си сложи тесните бански, които са много тесни състезателни, имаше нужда от помощ. Второ, аз се опитвах да си направя чай. Оказа се, че нямам вода. Трето, влязох в банята да оправям нещата. Щупих бутилка с вода 15 минути. Не чай, не закуски, а трябваше да изчистам. Те даже мия се майтапеше, че майките по принцип има такава българска традиция да хвърлят вода при децата да минат за късмет. Аз чупя шишета с вода в банята. Обаче 15 минути с сушоара съм изчиствала малките стъкълца, после с мокри кърпи, в момента вървим по кърпи в банята. Искам да ви кажа, че когато се случи нещо такова, да щупиш нещо, примерно камък да се щупи, или пръстен да се щупи, или шише, това са неща, които вече си свършили работата и си заминават. Аз много държах на шишето, което щупих, но явно е трябвало да си замини, сега ще си купя ново. Още какво, сега се прибрахме с Ралия, защото сутринта направих много бърза закуска. Значи нямах време да правя видео, мислях да направя видео. Как може да се направи закуска в стил, в хотелска стая, обаче при този хаос, който беше сутринта, нямах този шанс. Затова пък успех да заснема снимка на закуската. Закуската беше чия пудинг и представляваше... Пасирах в големия си пасатор бадеми с вода, нямах време за изцеждане, марлички и подробни неща. Само бадеми, вода, една шепа бадеми. С вода имах останало чая си. Чая, който беше накисван от един ден, и чая беше лайка. Тоест, значи това малко много вкуси бадема, за да стане по-сладичък. След това, какво ще сложих? Чия семена. Сложих конопено семе 2 ступени лъжици и това нещо стана на мляко. Към него добавих тези чията сената, като добавих, още по-пухкаво, стана като крем. И отгоре настъргах ягодите, миришаха толкова добре. Накрая стъргах ягодите, направих снимка и така да сервирам. Реших, че направо всичките ягоди ще сложа и до края... Всъщност на снимката, преди да съм сложила всички ягоди, накрая всичко отиде в пасатора и децата си изпиха закуската. Ралия, Марея, доволни. Аз нито чай, нито закуска, нито вода. Отидохме в колата, ме спаси едно шише с вода. И сега установих, че съм оставила вода от вчера, малко в чайника, който загрява вода, и сега ще си направя първия чай. И направих си всъщност първия чай и остана още много малко вода да си направя чия с спирулина, това, което ми липсва. Тъй като нямам време да готвя, нямам време да приготвям неща по моите стандарти, нямам откъде да купя неща. Затова чия и спирулина и на тях разчитам до вечерта. Сега даже ще ви покажа. Това е чая, който им беше останал, и сега към него ще сложа прахче реши. Реши да си повдигна духа. Той е адаптоген. Секунда, само че зареждам и камерата и няма къде да я позиционирам тук. Но бар плот е много добър. Даже си мисля, че е някакъв гранит такъв. Много стабилен бар плот и хлъзгав. Да, определено няма къде да задържа камерата. Ще спра за секунда. Светлината е нещо много жълтеникава, но ето това е гъбите реши и тях добавям към чая си. Даже ще си запазя, няма да използвам цялото пакетче, и тъй като съм забравила лъжичка, няма значение. Значи това е реши с останал много малко зелен чай, към него добавих вода, останал зелен чай, може би е само до тук, на дъното имаше останал зелен чай, към него добавих остатъка от водата и си разделих още много малко вода за спирулината.
Сега ще ви покажа напитката, която буквално правя и излитам. Сега това са чия семената. Към тях... О, нямам вода. Секунда да си взема водата. Към нея слагам остатък от водата си. Дали успявам да хвана. Секунда, само да завъртя камерата обратно. Водата. Сега пък нямам лъжичка. Както и да е. И слагам... Не знам дали успявам да покажа. Ето така. Като нямам лъжичка. Разбърквам. Воля! Колко просто е това? Отнема колко минути, не знам. Ями, ями! Искам да ви кажа, че независимо дали сте в къщи, в хотел, винаги когато имате визия за това, какво трябва и какво искате за себе си, има начин да го постигнете. И ако имате обстоятелства, предизвикателства, дори счупени бутилки, неща, които са счупени, не могат да се подправят, просто да си заминават, защото те трябва да освободят възможности за нови неща да влязат в живота. Не искам само да ви кажа, че сутринта, след всички тези истории, този хаос, който беше, когато отидохме на басейна, първото нещо, което се случи на Маре, тя трябваше първо да плуват две неща, тъй като е в малко по-горна възрастова граница, не може да се класира на финалите, тъй като вече времената са много специфични, много милисекунди трябват. И тя, когато остане в по-горната си възраст, на възрастовата си граница, има шанс за финали. Но нейният треньор успя да направи стратегия, в която тя да плува с още един път. Т.е. тя ще плува 3 пъти сутринта, като има шанс за финали. Ето това е. Счупено шише с вода. И аз сега си пия моя решим за тонус, за повдигане на духа. После ще се изсреша. Може да си сложа и малко грим, ако имам време. И си пия моята спиролина на здраве. Между другото, само до 10 минути тези семена ще набъбнат и ще станат желатин в тялото. Много е важно. Това съм го установила, тъй като ние доста пътуваме, да държим телата си хидратирани. Аз даже леко ме боли, не че ме боли, ми леко бях прегръкнала сутринта от сухия въздух, от факта, че непрекъснато и фериботите сме на затворено в големия хотел, все пак температурите са малко по-високи, въздуха е доста сух. Ако държим телата си хидратирани, това и с много количество вода, и като спрем кафе, което дехидратира, алкохол, имаме екстра хидратация на тялото, помагаме много, за да можем да флашнем, за да можем да махнем всички токсини. Освен това, важно е да се използват желатиновите неща. Било то под чия семена, било то по псиломхаск, няма псиломхаск да си взема, било то алоевера. Нещо, което да прочисти сутринта нещата. И без твърди храни, колкото си може да издържим сутринта без твърди храни, особено когато сме на път. Защото малко или много трябва да разчитаме на това тяло, нали? То е нашият, както се казва, храм. Каквото правим от храма си, в такъв храм ще живее духът ни. И аз държа моя храм да е много добре поддържан, както и да е. Другото нещо, освен хидратацията, освен алканизирането на тялото, е толкова важно. И с бадеми. Трябва да видите, да направите списък с нещата, които са алканизирани и малко по-ацидозни. Защото когато пътуваме, телата са в... Не е като, примерно, да си вкъщи, да излезеш навън, да вдишиш чист въздух. И тогава, когато държим телата си алкални, всичко като че ли е в баланс. Значи аз, когато не пътувам, не ползвам по-ацидозни ядки, не ползвам храни, които са твърди, твърдо храносмилаеми. Ползвам бадеми като ако нещо по или пък кокосови стърготини. Такива неща, ако... Това е най-тежкото всъщност, което ползвам. И ябълки, плодове, хидратиращи зеленчуци, сокове, ако сме имали време да си направим сокове. Да, как хванах, да не съм толкова жълта. Сокове. И другото нещо е, как да кажа, nourishing. Буквално да храним телата си на клетъчно ниво с екстра супер храни. Не е важното колко, а важното е какво.
Примерно екстра протеин от конопеното семе, екстра протеин от и витамин Б от пчелния прашец. Аз съм в банята, им какви идеи ви идват. На себе си ги говоря. Спиролината или пък хлорелата, чия семената, алоэ вера. Това са всички тези неща, които дават екстра минерали, витамини и екстра хранителни вещества на тялото. Какво друго да ви кажа? Много добре се организираме. Въпреки обстоятелствата, сега след малко трябва да отида на басейна, да гледам последните плувания. Ще хвана последните плувания 2 на Марея. И след това отиваме, значи по пътя от басейна, тъй като е 15 минути. Това отделно ми беше стрес сутринта, защото не знаех къде е басейна, на къде шофирам. Всичко беше обаче окей, намерих лесно нещата. Но по пътя установих, че има много ферми. Проблема обаче на фермите във Ванкувър е, че те са локално зрели, но ти не познаваш фермерите, така че аз не мога да пазарувам от места, където не знам с какво са, как са поддържани. Но завидях един Fresh Market, който се оказа по-такъв натурален магазин, където евентуално мога да намеря неща, но аз толкова много съм се подсигурила. Единственото нещо е някакъв крем, тъй като ние ползваме кокосово олио и като че ли не е достатъчно, трябва непрекъснато да слагам кокосово олио. Иначе ръцете ми са добре, аз ползвам моите сапуни, моите пасти за зъби, не ползвам нищо, което е химично от хотел. Но искам да ви кажа, че този хотел се оказа доста немиришещ. Дори чершафите са... Децата малко се оплакаха, че не могат да ми мирише, но аз отворих прозорците и спряха да се оплакват. Но аз се чувствам добре. Аз мислех, че ще съм мес на сутринта, като се събудя на такива места. Буквално, при условие, че вече ми е изчистен и пода след сутрешния инцидент. Като цяло, когато вляза в хотели, отварям прозорци, изчиствам дръжки, моите се неща, изчиствам дръжки, навсякъде, където се пипа по контакти. Сега вече и пода ми е чист, защото днеска доста добре го изчистих за 15 минути. И доскоро, надявам се да съм ви принесла малко в... да съм ви развеселила. Ако не съм ви принесла, да съм ви развеселила. Защото при мен определено е купон. Или... И доскоро ще ви се свържа пак с вас, да ви покажа какво откривам в тази част на Ванкувър, в която съм. Като цяло не мога много да мърдам, тъй като все пак съм дошла тук с цял моя пловец да плува и не мога да си позволя да обикалям и трябва да се съобразявам с мареят на нейното тяло, трябва да го възстановявам след плувните неща. Така че доколкото мога. Надявам се да са ви харесали клипчетата до сега. Да съм хванала поне моменти, които да ви заинтригуват. И да съм ви дала идеи. До скоро!